Здравейте, приятели! Останаха три мача, които не съм прогнозирал, и тях събирам в права колонка за вторник вечер. И трите мача са от Шампионска лига с 8,97 коефициент. Никак не е лоша коефициент, само от три мача почти 9. Динамо Загреб, Челси по 2,5 гола. Надявам се домакините да играят стегнато и да не получат много такива. Борусия Дортмунд, Копенхаген 1 и по 3,5 гола за 2,52. Много висока ставка. И Бенфика, Макаби, Хайфа, гол-гол, няма гол, т.е. двата отбора да не отбележат за 1,72. 9 коефициент от 3 мача.